Вие сте на 90 години, нали така? Да. Каква е тайната на дълголетието според вас? Дълголетието да не пушиш. Аз до сега една цигара не съм пушил. А иначе домашна ракия пия. По 50 грама сега като се прибира, 50 грама дропна салата. Сега се купувам, сега вече не съм на село и се купувам домати за салата. Ама като бех на село, аз се произвеждам. Имам двор, къща там и сега заключено всичко. Аз на село без стекла там, по-добре се живеех, че ще ме познават всички. Като идем седнем, пием по една биричка, правим махабет, тук няма с кой се разговориш, никой не познава, и мен не ме познават. Няма разговор, не може да стане разговор.